Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Качвам го в неделя, тъй като предната TikTok реакция беше някъде през седмицата. Преди да започнем първо, имам новини за вас. И те са, че на 9 и 10 септември ще можем да се видим в два града. На 9 ще бъда в София, Mall Paradise, в магазинът на Puma от 16.00 до 18.00. А на 10 ще бъда в Пловдив. И по-точно Мол Пловдив. Там отново ще бъда в магазинът на Puma, но часовете са от 17.00 до 19.00. А за хората, които са сигурни, че ще присъстват, я ми напишете долу в коментарите, да видя колко от вас ще дойдат. А вие, разбира се, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Няма как и да пропусна партньорите ми от WinBet и да им благодаря за това, че ми предоставят промокодът HEX. Използвайки който получавате първоначален бонус до 100%, който стига до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Бонусите важат само за нови акаунти или ако не сте депозирали до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега да видим какво ще открием днес. Пов, майка ти избира оръжие. Мале, някой ще бъде ступан. Здраво, здраво. Прекръсти се. О, кроксче. Добре. Май ще оцелееш. Ойме, тука някакъв си хвърля колелото и си го хваща обратно. Този май ще го копира и... Това колело няма да се върне обратно. Само като го гледам. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Разпадна се. Предата му гума замина. Това общо спратена между фризьора и любовник. Между фризьора и любовник. Да. Че двамата пипат добре или какво? Какво общо с протеба може? Ясно! Че всеки ден ги сменят. Иванчо, учителката го фана в спорно списание в час. Взела му го, свършва часа, викам: Иванчо, стани. Той остана. Искам да видя майка ти. Ми, госпожо, тя е на 34-та страница. Ето защо Иванчо с такова списание в час. Три неща, които да направиш, когато приятелката ти е в онзи период от мен. Мога да бъда сигурен, че едното е да бягаш. За да се превърнеш в най-доброто гадже. Да заредиш шкафа с боклуците, защото тя ще има нужда от тях. Ао да, сладки. Много сладки. Удобно място, където да може да легне, да си свие на кълбо и да си стисне коремчето. И на последно място, но не по важност, да отидеш на майната си, защото дишаш и мигаш шумно. За още повече съвети ме последно и. Тогава само да я гледаш, може да е изневещо за нея. 15 години му изневерявате с неговия братовчет. Мама ли, това са чисти лъжи! Престани да лъжиш хората, бе, човек! Как така? За какво лъжиш хората, бе? Чакай, не викам. Защо лъжиш, бе? Не викам, има свидетел, аз съм тук 24-та година. Може да попитате всеки един въпрос. Съпрузи сте от 24 да. Години. Вярна съпруга ли сте? Да, никога не съм го изневерявала. Фу? Никога! Какво ти искате ви се заклевам? От това, че излага даже за пецна. Повече не искам да дам никакви... Той непрекъснато ви подслушва, преследва, записва. Какво? Какво? Записи прави вкъщи, казва, че системно го лъжете. Нека да, да изкара тия записи. Да изкара тия записи пред вас. Защо не и вярвате? Да изкара, честно ви казвам. Да изкара, мръзна ми. Правил съм и жалба прокуратурата зарад него. Миналата година... Полезнено ревнив ли е? Да, даже лош ми Вадим миналото. 2015. Сериозно? Да, Вадим миналото. Защо? Искахте ли да го използвате? В една стая ма затворите, нами дърво да ми пръска главата. Але, ще пръска главата с дърво. Трябва да изгледам целият епизод. Това изглежда интересно. Във всяка лъжа има малко истина. Така е. А пък и още повече, щом Жоро е там. Няма дим без огън. Щом се съмнява, значи има нещо. Такива сълзи сме виждали друг път. Това е много вярно, между другото. Но често казано, тук не знам на кой да вярвам. Ако някой знае кой е този епизод, да ми напише в коментарите, моля ви се. Надежда, моля ви се, купила пъпеш. Вика, мале, какъв хубав пъпеш съм купила, ще му нарежем на Матей за десерт. Добър пъпеш. Пъпеш. Оцелила го е. Кана. Чаша за кафе. Така става, когато баба ми ме прати за нещо и аз докато отида до магазина забравя какво трябва да взема и взема нещо друго.
с баба Таня. Вика, бабка, дай един път така малко да опитаме отзад. Вика, ти знаеш ли как боли? Е, ти откъде знаеш да боли? Си да си ги съчинява и си прави свободно. Аха! Аз ли, ма? Ти ли си, аз ли? Кажи, каза ли? Аха, не съм го. Как лъже? Това нещо, що има един коментар, бе. What? Толкова много споделяне, толкова много лайкове и един коментар. Тате, можете още малко да погледам телевизия с теб? Ма не може, бе, тате. Отивай да си лягаш. Ама защо? Този филм, който ще гледаш, май ще е много интересен. Не може, бе, моето момче. Време е за сън. Ето, виж. И какичките по телевизора почнаха да се събличат. И на тях им се спинка и ще лягат. Преди време нямаше такива, нали, отделени канали, или поне на моя нямаше. И оставаш по Диема след 2-3 часа. И започнаха такива неща. А сега вече влизаш си в интернет, да гледаш си каквото си искаш. Какво е ме тука? Пича тръгва с колелото и... Не видя спрялата кола! Той е нещо... Не е изтрезнял от вчера. Се, тая играчка Барби е бате смаш, направо уникална! Извинете, истински пистолети подавате. Се, тая играчка... Истински пистолети. Ще го гърми. Ля ля и не най ля. Ще не на най не най ля. Ще най а, ще най най. Ще най най. Апа, ля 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 и не най ля. Отдръпвай се. Ля ля и не най ля. И ще на най не най ля. Той се приближава. Абе, ще на най най не най ля. Чао. Казвам ти. И всички сме ще на най най не най. Апа. Ля ля и най. Опа. Ля-ля-ля-ля. Това е от преди почти 2 месеца и все още ми излиза. What the fuck? TikTok алгоритъм. Що трябва да има 50 вида туалетна хартия? Не мога да разбера. Един пласт, два пласта, пет пласта. Разбирате, единственото нещо, което аз искам от този продукт е да нямам лайна по ръцете. Така е. Не ме интересува дали има картинка на панда. Няма да го отцветявам. В смисъл ще го отцветявам, но ама ще излизам от очерта. Три пласта трябва да има. С един или два, не е много сигурно дали няма да имаш лайна по ръцете. Защо трябва да има... Добро утро, скъпи приятели, на всички, освен на мен. Събудих се, заключи разправенето ми. Изабел някак си, докато спи, се оказва заключена в спалнята си. Аз живея сама. Как? Вратата ми е заключена. В спалнята ми. И колкото и да дърпам... Не се отваря. Заклевам се, живея сама. Котката ми е в коридора. Из мемуарите на Изабел. Имам ножица. Това е! Аз разправя с тази малка ножичка. И ей толкова търпение. 15 минути по-късно е. Продължавам, не имам никакво развитие с вратата. Дали ще успея да си отвори до края на клипа? Ако имаш отверка... Ако имах отверка, нямаше да съм вече в тази стая и нямаше да го снимам това видео. Нямам отверка. Как не се сетих? Не, не си със смисъл, каквото и да правя, разбирате ли, каквото и да правиш. Малко трудно ще я разбие. Аз наистина... Смисъл 7 сутринта е. А поне е раничко. Може ли да не ми се случва това? Няма да стане. Any fucking ways. Дали няма да е страхотно вместо сторита? Вместо сторията да пробвам нещо да направя, освен да я дърпам тая врата. Разбирате ли, че аз имам само тия щипки? Когато Вселената иска да ми каже, че една врата е затворена, и аз съм такава... Аз ще мина през тая врата. Това ще бъде експириенс, който няма да забрави и от сега нататък... Не, ще я заключим. Ще мисли само как да не остава заключена. Аз имам щипки, розови щипки, когато влиза някъде. Оф, човече, искам да отида до туалетна и да си живея живота. Благодаря. Еми... Ще си направи кардиото. С блъскането на вратата. Айде. Мисията успешна. Респект. Да се чуди кое да направи първо, да спре записа или да отиде до туалетна.
взе котката, добре. Anyways. Гаскам туалетно, да. Как минава вашата сутрин? Добро утро, скъпи при... By the way, аз това съм го тренирал супер много, защото задната врата на блока ми няма дръжка. Нито отвън, нито отвътре. И по принцип само с ключ се отваря, но когато не си нося ключ, я отварям по абсолютно същия начин. Все пак успя да излезе. Оф, 2006-та е. Мамо. Ало? Ало, мамо? Абе, Тони, мамо, бе, защо ми втигаш? Нали се разбрахме, като ти кликна, значи съм долу пред блока и те чакам да слезеш. Какво не разбра? Няма да вдигаш. Важно да ми вдигнеш и да навъртим сметка. Нали? Нали се разбрахме, значи, бе, и само просто ти от теб. Ай, затваряй! Мамо, аз забравих, е, сега ти затварям тя. Ма няма какво да ми затваряш. Петлява сметка. Как си вдигнал и една секунда да е минала, то очита за цялата минута. И за нищо ги нямате тея приначи. Има ли хляб горе? Ама няма как да не пита нещо. Моята жена Коли си е втълпила, че трябва да ослабне и всеки ден ходи да язди кон. Има ли резултата? Има, има. 40 кила е ослабна. Кой? Какъв ли? Коно. Да. Моята жена па Петър избега с най-добрия ми приятел. Ау. Кой бе? Кой това бе? Не го сдавам, а сега ми е най-добрият приятел. Куртули салте, ле-ле-ле-ле. Ами, що да правиш? Ако му знаеш телефонно... Малко свобода, бе. Ако му знаеш телефонно, те да го викнеш и моята да види. Моята жена... Е, не! Попаднали са на жени. Спаски, дай ми 200 лева. Не мога да ти дам 200, Ивани, имам само 300. После как ще платя прическата? Колко струва тая прическа, ма? Не е твоя работа. Давай ли пътуй, ма? Ето, виждаш ли за какво ти говоря? Направо кажи му мъж и повече не го обиждай. Ужас. Спаски, дай ми 200 лева. Навсякъде са. Или че да, то ако имало и боядисване и подстригване, 100 нагоре със сигурност. Ти защо само не будиш? В нашето семейство. Защо да ми се обаждаш? Как аз спър? Как защо? А ти защо само ме будиш през 5 минути? За да ми кажеш, то ми изключи номера. Кой номер? Не съм ти изключила номера, затворих ти. Защо чакай, ми затвори? Еми спи ми се, спът и само ме будиш и влизаш. Добре, спи си аз. А още един път ти се обада и край вече. Ти защо само ме будиш? И край! Идва после да те пребие. Или да ти плисне една кофа вода. Айде, слагам лапите. Като разбереш какво да е научил. Ами, я, добре, малкият тапък. Гей, какво съм научил. Ляв, десен. Сега ще го удари без дичка, нали? Добър ли съм вече? Е, ти наистина си научил доста неща. Браво, добре, сега ще направим една комбинация. Ще направим ляв, десен и после ще мръдна тая ръка малко по-долу, да мога да удариш тук. Обаче много внимавай. Добре, бате. Гей, сега. Ляв, десен. Готов ли си, бате? Ах, любовен, нали така, коликове? Кой си даде, бе? Ейса, Бате, аз наистина. Ейса! Бягай! Айде, слагам лапа. Оф, сестра ти кара. Само ще ми фанеш ли монстричето? Да, цигарките. Да, да гущем влана. Напред, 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 не назад. Фу ми свириш, бе? Джуките. Дай ми айкоза. Дай ми айкоза ми дай! Дай не издържам, трябва да пуша! Извалете го от тука, на букулка! За него не ми пука, не ми пука! Оле, майко, и се две секунди катастрофа. Ще паркирам. Място имам ли? Имаш място. Ще паркирам на три места. Тихо, бе! Добре ли е? Топ е! Уи, what the? Тая жена се хедшотна сама. Как това е възможно? What? Дори си показа среден пръст. Какво имаме тука сега? What? Toyota, аз бих слязал от тази кола. Нещо не ми вдъхва доверие. Когато нямаш търпение, пътя за морето. Мамо, стигнахме ли? Не, очевидно. Мамо, може ли като стигнем да ми кажеш?
Да си знам. Ми ще слязам, бе, да не стоя в колата! За какво бия 300 км? Да. Малкият досадник. Нищо, след малко ще питам. А, може ме питаш? Ми ще питам, дали стигнахме вече? Не, нали ти казах? Залети му устата. Той човек да не пита нещо. Мамо, да знаеш ли къде се намираме? Не, да не ти приличам на GPS. Добре, а ще може ли като стигнем да ми купи содолет? Ще видим като стигнем. Кът стигнем, тя избестия. Нали? Аз така викам, да, дали стигнахме? Не! Добре, но на мен те да ми става скучно. Кво да прави, глез там нещо отзад. С какво? Мале, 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 сега ще направи нещо. Не дай да пипаш копчета, ще ги разбереш, бе. Добре. Айде, започна се. Тогава с какво да си игра, с главата ти ли? Печо, следващия път баща ти да те води на море. Еми да, но той поне ми дава сладолет. Мамо. Але, але, затова е най-добре децата да спят по пътя. И да не питат нищо. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния TikTok епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.